Всеки един търговски субект следва да носи собствена отговорност за неправилното управление на своята дейност и защита на една или друга частна дейност, чрез създаване на законодателна привилегия е нарушение на основния конституционен принцип за създаване и гарантиране на еднакви права и условия за стопанска дейност. При опадане на привилегията на банките за пристъпване към моментално незабавно принудително изпълнение, те ще поемат отговорността да се отнасят с клиентите си като към равнопоставен партньор, като му предлагат реални и постижими възможности за предоговаряне на договорите за кредит. Само отпадането на тази привилегия и поставянето им в равнопоставено положение ще бъде естествен стимул да подобрят своята стопанска политика при отпускането и предоговарянето на кредитите, така че да се спази интереса и на кредитополучателите. Банките при събиране на своите вземания използват единствено и само дадената им привилегия, съгласно член 417.2 от ГПК и пристъпване към принудителна разпродажба на безценица на имущество на длъжника. При приемането на този член на 13 юни от 2007 година в заседание на правната комисия към Народното събрание, в протокола членовете на работната група към ГПК участва Асоциацията на търговските банки с ново име Асоциация на банките в България, с представители Галина Маркова и Даниела Андонова. Видно от протокола в добавките и банките е направена от самите тях, независимо становището на няколко юриста, че те са частноправни субекти и не следва да получават привилегия както на държавата. А Борислав Белазелков казва: единственото съображение, поради което не сме включили банките, това е, че те са частноправни субекти. Ако народните представители решат, че в държавата и общините могат да попаднат и частноправни субекти, каквито са банките, може. Но попадне ли един частноправен субект, списъка ще започне като за бързите производства. Така че преценете, няма пречка да бъдат включени, но отваряйте врата за един частноправен субект. Разпоредбата на член 617 от ГПК дава привилегирована възможност не за бързо събиране на вземанията, а за предварително събиране на вземанията на банките. Тоест банките като частноправни субекти имат по-големи привилегии при събирането на своите вземания, отколкото всички други частноправни субекти. Така при условията на все по-голяма задлъжнялост на домакинствата, фирмите, държавните учреждения и общините, ако една фирма има вземане към община и в същото време дължи на банката, то банката с дадените привилегии по закон има право на предварително изпълнение, с което се постига облагодетелстване само на една сфера на икономиката, именно на банките. Не може да бъде прието, че банките имат огромно влияние в полза на обществото и поради това трябва да се ползват от тази привилегия в техния частен бизнес, който реализира огромни свръхпечалби за сметка на все повече фалиращи фирми. При опадане на тази разпоредба банките ще бъдат принудени да се отнесат отговорно спрямо своите клиенти, като предприемат политиката на спазване на техния бизнес и предоставяне на условия, чрез които да могат да възстановяват бизнеса на клиентите си. Предварителното изпълнение им дава възможност да не се съобразяват с интересите на клиентите си, като безотговорно пристъпват към предсрочно прекратяване на договорите и принудителна разпродажба на имуществото му. Чрез член 417 от ГПК създава привилегия от страна на банките за предварително изпълнение върху едно спорно вземане и има следните тежки последици. Чрез тази разпоредба не се осигурява стабилност и ликвидност на банковата система. Наличието на тази привилегия и масовото му използване от страна на банките води до спад в доверието на обществото и гражданите в банките, което създава нестабилност и липса на ликвидност. Също така не се гарантират правата на всички вложители в банките, а особеният вид сделки от банките съгласно член 2 алинея 1 от Закона за кредитните институции са публично привличане на влоговите или други възстановени средства, които се извършват чрез влогонабиране, депозитни сделки, договори за разплащателни сметки и други пасивни операции, по силата на които банката поема спрямо тези трети лица определени задължения да върне предоставените средства и да плати лихва за времето на ползването им. Поради това, че банката осъществява активни сделки за своя сметка и на собствен риск,
Тяхната дейност по събиране на вземанията не е пряко обвързана с гарантиране на правата на вложителите. Правата им се защитават единствено и само при правилно управление на техните средства, което включва правилна преценка при инвестиране на техните средства в сфери на икономиката, които са печеливши, и на лица, които могат да управляват правилно и отговорно отпуснатите им средства. Частта относно събираемостта на кредитите е изключително важна и няма да засегне банките, която правилно е управлявала своите средства, но ще засегне банка, която има все повече проблеми с редовното погасяване на кредити поради допуснати грешки при активни сделки. Вместо това банките предприемат политика на намаляне на лихвения процент по сключените договори за кредит, предлагане на приемливи условия на клиентите, условия за предоговаряне, отпускане на нови средства за подобряване на продукта. Тя предпочита да пристъпи към масово принудително изпълнение, с което още повече губи доверието на своите клиенти, с което губи пазарен дял и застрашава интереса на вложителите си. Тоест, тази привилегия не гарантира правата на всички вложители, а създава условия за безотговорно поведение от страна на банката, която за своя сметка и на собствен риск отпуска кредити. Не се гарантират правата на всички кредитополучатели на банките. Банките, съгласно член 2 алинея 1 от Закон за кредитни институции, имат право да финансират за своя сметка и на собствен риск. Тези активни банкови сделки са под особен надзор на БНБ, но банката сама определя лицата, на които да отпусне кредита, целта, времето, цената и обезпечението на самия кредит. Банката осъществява тази част от своята дейност за своя сметка и на собствен риск. Тоест, при евентуална невъзможност за възвръщаемост на отпуснатите средства, при провалена инвестиционна дейност или друга обстоятелства, вложителите на средствата не понасят отговорност. Загуби и техните средства са дължими от страна на банката. По този начин няма пряка обвързаност между средствата на вложителите със степента на успешната дейност на осъществените активни сделки, банкови кредити от страна на банката. По този начин тази привилегия дава възможност на банката след предварително едностранно вдигане на лихвата по кредита и поставяне длъжника в невъзможност за редовно погасяване на кредита и натрупване на наказателни лихви да обяви кредита за предсрочно изискуем и да пристъпи към принудително изпълнение, при което банката има право да придобие обезпечението на цена много по-ниска от тази, при която е отпуснат кредита. Така се създава възможност за банките да изкупуват имущество на своите кредитополучатели на много ниска цена или да придобият бизнеса им на безценица. В резултат на тази политика банките участват чрез свои търговски дружества в различни фирми за продажба на имоти, транспортни фирми, туризъм, търговия, внос и износ и други. При наличието на тази разпоредба възможностите за защита на длъжника са минимални, при условие, че срещу него се осъществява принудително изпълнение. За да бъдат гарантирани правата на кредитополучателите и вложителите, следва член 417 от ГПК изцяло да отпадне. Банките в страната не се нуждаят от манипулиране на либор, за да увеличават печалбите си. Защото просто в България те могат едностранно да променят по вече сключените договори за кредити, лихвения процент, с което водят своите клиенти до сигурна невъзможност за редовно погасяване на вноските си по кредита. По този начин, чрез предоставянето им законодателна възможност за пристъпване към принудително изпълнение, се разпродава цялото имущество на длъжника на безценица. Също така, не е достатъчно основание за създаване на такава привилегия това, че единствено банките извършват влогово-кредитни сделки. Вложенията на кредитополучателите се гарантират от гаранционен фонд и не трябва да се допуска облагодетелстване на един сектор на икономиката, банковия сектор, за сметка на всички останали сектори на икономиката. Също така, този член не защитава и вложителите в банките и не създава никаква стабилност в банковата система. Напротив, нарушава Конституцията и създава привилегировано положение на един вид частноправни субекти за сметка на всички останали участници в стопанската сфера. При производство длъжника има законодател възможност да сключи споразумение с банката, като признае вземането, с което половината от съдебните такси ще бъдат възстановени. Не може да се допуска отнемане на правото на защита на длъжника при установяване на изискуемостта и размера на вземането на банката, за сметка на това, че ще бъде налице значително забавяне
на събирането на вземанията, по кредити, натрупване допълнителни лихви за забава на длъжника по време на съдебния процес, съдебни такси и разноски.